Пичове, в момента отивам за кастинга на Игра на волята. Чувствам се изключително нахъсан, мисля да ги убия днес направо. Изобщо не съм се лягал, понеже имах чувство, че се успа. Кастинга е от 8:30. Малко се притеснявам да не закъснея, понеже днес е неделя и няма много автобуси. Но мисля, че имам време, ако трябва ще бягам до там. Пожелайте ми късмет, ще ви кажа как е минало после. В това видео ще ви обясня всичко за подготовката ми за Игра на волята, защо кандидатствах, как ми мина кастинга, взеха ли ме, не ме ли взеха. Ако искате да разберете какво се е случило, ще ме гледате ли по телевизията, няма ли, гледайте цялото видео, ще е супер подробно, може би ще е доста дълго, не знам. Събляках се без тениска, понеже все пак говорим за Игра на волята, трябва да покажем малко мускули, малко физика, все пак тренираме, за какво тренираме. Мислех да снимам видео с тази тениска, ама не съм някакъв смутаняк, трябва да покажа малко мускули, трапеца тук леко се издига и рамената не са зле, ръцете долу стават, гърдите от жанката са брутални, затова трябва да ги показваме, трябва да има гейнове, трябва да мотивираме хората, хъсъл, ус, малко преигравам, извинявам се. Нека започваме, стига съм лафил глупости, малко ставам като Юли Тонкин от Алиекспрес, но каквото и да е. Защо кандидатствах за Игра на волята? Не съм гледал никога Игра на волята, нито един сезон. Първите 5 сезона не съм гледал абсолютно нищо, но сезон 6 имам един познат, който спечели Игра на волята, това е Мартин, с него се познаваме от първата ми работа, буквално никой от вас не знае, не съм го споделял до сега, но съм работил като програмист на 2 места. В първата ми работа беше стажантка позиция, Бланк, както се казваше фирмата за тези от вас, които ще ви е интересно. И той работеше там, той беше един от менторите. Говорили сме си сравнително доста, играли сме тенис на маса, бил съм го. Не помня дали съм го бил. Както разбрахте, познавам се с него и като цяло това, че го гледах, видях, че някакъв нормален човек е учил в Игра на волята, някакъв, който в смисъл не... Видях как е бил нормален човек, са го взели в Игра на волята и е спечелил. И това ме мотивира аз да се пробвам, понеже мисля, че съм сравнително подготвен, тренирам от 7-8 години, имам някаква физика, мисля, че имам малко мозък в главата, добре мога да решавам пъзели. Подготвих се и за тях, но ще разкажа повече за подготовката за пъзелите по-късно във видеото. И този 6-тия сезон целия го гледах. Пълен waste of time. Супер много време отнема това нещо, по 2 часа всеки ден да отделяш за някаква просотия, затова не гледам никаква телевизия. Гледам само YouTube по време на време и това е телевизор. Нито имам, нито ползвам като съм в Ямбол и гледам телевизия, нито гледам телевизия от телефона си. Като цяло не харесвам телевизията, но това е друга тема. Извинявам се, нещо закрих камерата. Не гледам телевизия, но целият сезон го изгледах по 2 часа, 6 пъти на седмицата. Това е 12 часа, по 12 седмици, това са 150 часа, което си е 6 дни съм отделил да гледам Игра на волята. Това е адски много време, скандално много време. Може да прочета сигурно 50 книги или нещо смислено да направя. За това смисъл, не виждам смисъл в телевизията. Задебявате по 2 часа всеки ден. Но много се отклонявам от темата, ще ви разкажа. Като цяло кандидатствах октомври месец, мисля, че беше 7 октомври, трябва да погледна, за да съм сигурен. Анкетата е супер дълга, има 1000 въпроса, буквално са 1000, не преувеличавам. Има мега много въпроси, откъде си, какъв си, що си, бил ли си на улицата, бил ли си в Даскал, колко си скандален, колко си тъп, колко си умен, абсолютно всичко за теб казваш в тези въпроси. Какви спортове си ходил, имаше някакви въпроси, какво мислиш за циганите, какво мислиш за българите, какво мислиш за гейовете, какво мислиш за луната, какво мислиш за зодиите. Буквално има абсолютно всичко, каквото може да се сечете. Искат да знаят повече за вас, отколкото майка ви знае за вас. Това е буквално абсурдно. 5 часа попълвах тъпата анкета, 5 часа от живота ми я попълвах. Дали е имало смисъл, дали са ме взели, ще ви кажа по-късно.
ще ви държа в напрежение, да ви е спечено, да се чудите, да превърнете видеото, кога ви казвам, кога не ви казвам, като цяло ще стана голям кликбейтър и ще ми избухне спънал канала с кликбейтове, ще съм Jim Fraser номер 2. Както и да е, малко съм хайпнат, а даже не съм пил кафе, не знам защо, не съм много щастлив тия дни. Много се отклонявам от темата. Кандидатствах на 7 октомври и започнах да се подготвям. Началната ми точка мисля, че бях сравнително подготвен. Тренирам с тежести, калистеника съм тренирал, баскетбол, акробатика, тренирал съм доста спортове. Аз така го казвам, че съм бил сякаш много добър на тях. Тренирах акробатика 2 месеца и ме изгониха, защото разбих се едно момче. А баскетбол бях супер зле, бях най-зле от всички, пък тренирах от 2-3 години. Но в смисъл имам някаква подготовка, бих казал, за такова тип реалити, поне така си мисля. Дали е така, ще разберете, дали са ме взели, не са ли ме взели, ще ме гледате ли по телевизията, няма ли. Някои от вас знаят, в Instagram съм го споделял, много се надявам да се забравили и това видео да ви е интересно. Може би ми беше добре да го споделям, понеже може би половината, които гледат, понеже главно от Instagram последователите ми гледат видеята. Ако не ме следвате в Instagram, ме последвайте. Просто се сетих сега да го добавя като някаква реклама сега. И пак се отклонявам от темата. На 7 октомври ме звъннаха. Непознат номер ми звъни, чуя се какъв е тоя, звъни ми и казва ми 1 декември кастинг за Игра на волята, можеш ли сутринта от 9 часа. И аз му казвам, мога брат, такива неща. Смисъл беше сравнително малко, не беше нещо като интервю или подобно. Около 2 минути се говорихме. После ми прати по Viber локацията и по Viber аз го питах какво ще представлява кастинга, опитах се да читна системата, като той ми каже какво ще има на кастинга, се подготвя специално за него и той ми каза да се подготвя за абсолютно всичко, което мога да се представя. Очаквах някакъв такъв булшит отговор да ми даде, да ми каже нещо без да ми казва нещо естествено, в смисъл никаква полезна информация и видях в YouTube, естествено YouTube най-полезната платформа, по-полезна от телевизията. Написах в YouTube какво има на кастинга за Игра на волята или нещо подобно, в смисъл кастинга за Игра на волята, някакви такива неща търсих и се опитвах да разбера като цяло какво има на този кастинг, гледах във форуми и сравнително бързо открих какво представлява кастинга, те не го сменят от първи сезон, специално стои си един и същ кастинг, сменили само едно нещо и погледнах какво има на кастинга. Видях, че на кастинга има бягане 12 минути. 12 минути бягане на стадион, започват около 10-15 човека и отпадат. В смисъл, като някога задминат с една обиколката и отпада. Това представлява началото на кастинга. Като някога задминат с обиколка отпада и първия печели. А какво печели? Печели една топка. И ще ви разкажа по-късно какво представлява тази топка, за какво се използва. Но нека с бягането да разкажа повече. Бяга се 12 минути, около 10-15 човека. Как се подготвя за бягането? За бягането не съм бягал почти никога, много малко съм бягал преди, но започнах да бягам всеки ден, започнах от... Не точно всеки ден, но да кажем 5 пъти седмица, нещо подобно. И започнах с 3 км, дигах на 4, на 5, стигна до около 10 км и започнах, понеже се бягах 12 минути, това са около 2 км и половина 3. Не бягах чак толкова много, стигна до около 10 км и главно наблягах на това да бягам примерно 5 км, да се подобрявам времето. Стигна до... В смисъл не съм много бърз бягането, стигнах 5 км за около 20 на минути, което е добре бих казал. Естествено, за някой, който е на моите килограми, аз съм 82 кг, за някой, който е 50 кг, ще му е доста по-лесно да бяга. Но да не се оправдавам, който както си е направил живота, аз съм скачал тази мускулна маса, ще си бягам с нея. И това е за бягането, така се подготвях. Намалих тренировките с тежести, което ми е малко кофти, понеже обичам да вдигам тежки лежанки, тежки набирания, военна преса, кликове и тяги също ме кефят, но в момента не правя тежки кликове и тяги. Тя ги намалих, наблегнах на бягането, както и на пъзелите. Дали е имало смисъл да правя някакви пъзели, ще ви кажа по-късно.
бягането уточних как съм се подготвял. Това е около 3 седмици има за подготовка. Отивам на кастинга за Игра на волята, преди това не бях спал цяла нощ. Също да добавя, че на самия кастинг има интервю и се подготвях супер много за интервюто. Бях измислил точно като ме питат, какво да им кажа, какви въпроси се питат, как да ги излъжа, как да не видя, че ги лъжа. Имам доста опит от интервюта за работа. Тези два, които са програмисти, може би знаят, че в смисъл отнемат около 5-10 интервюта да те вземат на работа или в моя случай 50-100, но за това мога да разкажа някой друг път. За интервюта за работа мога някакви съвети да ви дам как да лъжете и чадете и как да ви взимат навсякъде, въпреки че сте идиочи. Шегувам се естествено, опитвам се да съм малко по-забавен в видеята, да съм по-разчупен и винаги до да се отпускам, може би малко прекалено. В началото бях супер спечен, не можех една дума да кажа. Пак се отклонявам от темата, постоянно се отклонявам от темата, това видео ще стане половин час, но искам да ви разкажа всичко подробно, както е за целия кастинг, как цялата подготовка, да не спестявам нищо. След това бягане, ще ви кажа как е минало бягането ми. Бях третия на бягането. Не помня колко бяха хората, бяха между 10 и 15, може. Не, всъщност бяха около 15. Около 15 човека имаше, аз бях третия от тях. Не, всъщност ще ви разкажа от началото. Отивам, като цяло отидах първи там. Много съм взем в разказването. Това видео не знам да го едитвам ли, да не го ли едитвам. Трябваше някакъв сценарий да се направя. Както и да е. Отивам на бягането и отидах в 8 часа. В 8 часа кастинга започва в 9. Не, всъщност кастинга започва в 9 започва, аз стоях в 8, да. Имах 1 час и ще ви кажа какво се случва в този 1 час, понеже това също е интересно. Аз изпуснах да го кажа, много ме е яд. Директно минах на това, че съм бил третия, малко ви спълнах, но ще ви разкажа цялата история как е минало. Отивам на кастинга, понеже това е по-интересно от бягането и по-интересно от всичко. Като цяло отивам на кастинга и запознахме се с него. Седнах на някакво диванче и той забелязах, че отношението му беше много неуважително. Запознахме се, понеже бях първи там, нямаше абсолютно никой. И той седна до мен за малко да се говори. И започна да ме задава някакви въпроси. Аз в принцип съм по-стеснителен и ми беше малко ненатурално да се говоря с него, което нали си е естествено моя грешка, може да поемам се отговорност за това, че той е решил, че предполагам съм стеснителен, затова предполагам не ме е взел, както и да е. Понеже нали за такъв тип реалитета взимат някакви, които като цяло не са стеснителни, лафят глупости и такива, които не обичат да говорят много, които са като мен по-интроверсни, не ги взимат тях. Но, както и да е, почваме да си лафим, той ме пита някакви general работи, общи въпроси в началото. Да, някакви неща, откъде си, що си, какво учиш, с какво занимаваш, хобита, такива неща. И може би момента, който се дъних най-много беше, той ме пита с момичетата как се. Може би предполагам на базик го е искал да видя реакцията ми. И аз се опитах да се направя на Гочи, не му казах, че ги въртя на пръста си или нещо такова, опитах се да го баламосам, да видя, че съм разчупен, че мога да се говоря свободно с хората, но като го казах притеснено, не го погледнах много в очите и предполагам той е разбрал, че просто се опитвам да фейкна някакъв персонаж, който не ми е натурален и най-вероятно за това не ме е взел, но минаваме нататък. После идват останалите хора, с които се запознавате. И както ви казах, първата част от кастинга е бягане. След това бягане отпада 4 до 5 човека и втората част от кастинга е подаване на топка. Тази топка се подава като победителя от бягането печели топката и той решава на кой да подаде. Тоест, решава на кой да подаде, подава на него и този, на който му е подава на някой друг.
И от 10 човека, които са в кръгчето, така се подават 10, които имат топката. И последните 4 човека, които не получат топката, не я печелят. В смисъл, отпадат директно. Но дали отпадат или не, ще ви кажа по-късно, понеже имаше едно момче, което не получи топката и не отпадна. Но това не бях аз, това не мисля, че беше много честно, но както и да е. Да, идват останалите, запознаваме се с тях, говорим си. Идеята на това запознаване е да се сприятелите с останалите и да ви да подадат топката, ако я получат. И с тях се говорих като цяло, мисля, че се сприятелих с 2-3 момчета, с едно момче се сприятелих доста, но на него не му подадаха топката. И да, говорих с около 4-5 човека от тази група, но нямахме много време, имахме около 10-15 минути преди самото бягане. Това момче, той е между другото сравнително известен. В смисъл известен в някаква негова си малка ниша, която е за вдигане на олимпийски тежести. Няма да му казвам името, просто казвам, че е състезател по вдигане на тежести. И от това стана сравнително добър разговор, да говорихме за тежести, понеже аз обичам да вдигам тежко. И да, смисъл хората, които обичат да вдигат тежко, ги харесвам и взаимно се харесваме. Както и да е. С останалите имаше смисъл, по принцип, нали съм мил, не обичам да обиждам, но имаше пълните смешници. Имаше хора, които не са тренирали никога в живота им и това се речи, или някакви, които са тренирали по 5-6 месеца, 1-2 години, нямат сериозна подготовка. Поне аз си мисля, че бях по-подготвен от почти всеки от там. Може би да е имал един човек по-подготвен от мен. Нали, това аз си го мисля, може и да не е така, няма голямо значение. Естествено, всеки си мисля, че е най-добрия, но аз реално мисля, че е така, в смисъл, как се да е. После се подавате, нали, и се стига до интервюто, аз не стигнах и се очудах. След това се писах с този маняк продуцента по Viber. И чата е супер излагащ, може и да ви го споделя, ще видя. Но описах се да го убедя, той като цяло ми каза няма шанс. И това, което смятам, че беше нечестно е, че едно момче, което не му подадаха топката, то продължи към интервютата. Аз го бих на бягането, като цяло бях третици на бягането, това мисля, че е доста добре. Останалите 6 човека, 4 от тях съм ги бил на бягането, това явно не значи нищо. И в смисъл, вдигам 160 лежанка, някой, който съм подали топката, той да продължи това. Не виждам каква е логиката. В смисъл, вдигам 160 лежанка, имам бахти огромните газаджи, а пък взимат някакъв 50 кг клечо, който не е стъпал в залата. Малко не виждам логика, нито смисъл, но вече изобщо не ми пука. Като цяло идеята ми беше да стана известен, понеже се опитвам да се развия социалните мрежи и си мисля, че сега на волята до някъде ще си ги развия, което нали естествено е така, но забелязах, че този сезон буквално никой не е станал известен, има супер малко последователи, повечето хора. В смисъл супер малко, казвам под някакви стандарти, не спрямо минали сезони, но все повече намаляват хората, които гледат Игра на волята и като цяло, които се интересуват от такъв тип участници в реалитета. И това е някакъв тип слава, която 2-3 месеца я имаш, после се губи. Аз мисля, че с нормален вид инфлуенсване, който правя в момента, да снимам видеа за YouTube, както и в още 2-3 социални мрежи съм активен, мога също пак да... Целта ми не е да стана известен, като мога да говоря в други видеа, ако са ми целите социалните мрежи, опитвам се да си ги развия, но това ви остана супер дълго, затова тази тема ще оставя за някой друг път. 20 минути видео, чуя се дали да го обработя или да го плосна така в YouTube. Вие ще видите. Но, както и да е, благодаря ви много, че сте гледали до тук. Ако сте гледали всичките над 20 минути, наистина много ви благодаря. Това супер много помага за YouTube алгоритъма, да се пуша на повече хора да го гледат. И да, изключително много ви благодаря, ако сте гледали до тук. Абонирайте се, последвайте ме в другите социални мрежи.
Давайте идеи за видеа, пишете коментари, гледате ли Игра на волята, кой ви е любимият участник от сезон 6 и като цяло това е. Стана супер дълго видео. Напишете също дали харесвате подобен тип дълги видеа, в които просто лафя. Напишете също дали предпочитате да съм без тениска на видеята или с тениска, понеже това видео не знам поради каква причина реших да се махна тениската и просто така да говоря, да се вижда врата и трапеца. Врата не съм тренирал между другото никога, но до някъде ме е развит. Та постоянно се отклонявам от темата, но това е за видеото. Харесайте се, абонирайте се, напишете коментари, последвайте ме навсякъде и ще се видим в следващото видео.